Браво, Камене! Донче, ти си пела! Донче, Пенчо, отступай! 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 Тео, пени то от дясно. Пепи, то там, Тео, тука. Дълбочина, внимавай. Пепи и Тео да внимават. Thank you.
че е тръгута. То колко? 3 по 15 е тук? 3 по 12. 6 минах. Out! Почваме из глава да ги вкарам. Пренаситено е Димитров. Стопили са. Това се е лати с Сиван. Айде, къде си напред. Айде, гад,
Нека ти не е влезе на топката пак. Съмнявай пак. Айде пак, полежи го въпред. Може да Димитров да дадеш. Ама сме на стрелбището, нещо. Ти пред си не опитваш земята да вземеш.